Какво получаваме, ако заплатим само 10% авансово плащане за автомобила? При заплащане получавате цялостната услуга. От избора на автомобил до неговото предаване в ръцете. Ние сме квалифициран дистрибутор, специализиран в вноса на нови и употребявани автомобили от официални представителства и доверени партньори в Европа. Работим с индивидуален подход, гарантирано качество и пълно съдействие. Също така предлагаме гаранция 1 година или 20 000 км от нас с възможност за удължаване. Нашите автомобили са с реални снимки, VIN номера и пълни спецификации. Всички коли са технически проверени и се предлагат в оригиналния си вид, а срокът за доставка е 10 работни дни. Доставяме вашият автомобил до всяка точка на България, като има възможност за предоставяне на служебен такъв, докато вашият пристигне. Нашите експерти поемат цялата организация, като транзитни номера, транспорт и регистрация в КАТ, проверка в избран от вас сервис, застраховка, гражданска отговорност и автокаско. Ако искате да внесем вашият мечтан автомобил, се свържете с нас.